Значи нямате време на карта колело. Зима е, а тази зима няма сняг. Но пак нямате време. Това е системата. Път си е байк. Иха! Аре, ма пасетенция. Байпик! Чао! Ей, банкик, а? Чао! Идваме ли? Дай му! Абе, ти лут ли си? Купувам си ебайк. Гледай, гледай. Това е неморално лесно се качваш. Гледай за какво става върса. Богатите са на ток. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако такова, някой лайк, че мога да дадете, нали? Ай, до следващия път.